100% съм сигурна, че не знаеш, че можеш да имаш чиста вода в целия дом. Виж, сега ще ти покажа. Днес монтираме пакет Aquaphor Premium 1000. А ето какво включва той. Първо, предфилтри Aquaphor Gross 20 с сменяеми филтри. Първият отстранява механични частици като пясък, кал, ръжда, а вторият химични като пестициди, тежки метали, медикаменти, хлор и други. Второ, оттам водата преминава към вторият етап на обработка, като отива в омекотителната станция Aquaphor S1000. Тя отстранява минералите, които правят водата твърда, също както желязото и мангана. И оттам омекотената вода се разпределя навсякъде във вашия дом, не допускайки появата на котлен камък в водонагревателните уреди, като пералня, съдомиялна, бойлер, кафемашина и всичко, което се сетиш. Така им осигуряваш по-дълъг живот и спестени разходи за поддръжка и ремонти. И трето, финалният етап. Системата Morium предоставя идеално чиста, вкусна и безопасна вода, която без ограничения можеш да използваш за пиене и за готвене. Aquaphor си заслужава. А ти заслужаваш Aquaphor.